Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Бирджан Яначков се интересува от това дали някога е имало състезания или квалификации, които са се провеждали тогава, когато вали сняг, защото Формула 1 по принцип е през лятото, но имало ли е подобен прецедент в историята на спорта. Доколкото ми е известно, не. Има състезание, което не е валидно за световния шампионат в Формула 1. 70-те години, 74-та, 5-та година в състезанието на шампионите, което предхожда обикновено така същинската част от календарите в Формула 1 в Великобритания. Има надпревара, при която прехвърчат. Все пак март месец, не се знае, времето е променливо. Аз изпълням една надпревара на СПА през, може би, 93-та година, ако не ме лъже паметта, беше, когато в уикенда имаше сняг в по-високите части на Артените, но на пистата беше един дъжд, беше много студено и, или 94-та година, но там този период беше, когато времето беше много лошо, но на дъжд, на сняг те просто няма как да се движат. Значи има такива прецеденти. Помните си, при няколко години Барселона заваля сняг по време на предсезонните тестове. Естествено, че никой изобщо не излезе от боксовете. Но на много лошо време имало доста състезания, доста квалификации и са се провеждали на буквално няколко градуса температура. Уоткинс Лейн на времето, примерно пистата в щата Ню Йорк, в щатите, когато есенната фаза от сезоните 70-те години е завършвала с Канада, щатите, тези надпревари октомври месец. Също има такива състезания, но на сняг просто няма как, те нямат гуми за подобни условия. За дъжд, да, дъжд и ниски температури. Нюрбургринг също. 67-ма година има състезания в Формула 2, мисля също, което е с или съпътстващо с Формула 1. Той тогава заедно са карани на Нюрбургринг, когато пак има сняг в планината Айфел. Така че има подобни много неприятни условия, но чак състезание, което да е провеждано при такива условия, не мисля, че е имало. Поне аз не знам да се е случило подобно нещо. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.